Да ви се представя накратко, аз съм Теодор и съм представител на фирма Пестицид за района на Русе. Имам една идея и благодарение на мои клиенти, земеделци, приятели, реших да я осъществя. Става въпрос за опит. Опит на две локации, съвсем различни. Едната се намира в Сливополе, другата е в село Писанец, в двете землища. Ще тестваме нашите сложни течни биостимулатори от гамата Екстрафорс. В момента съм на първата локация, на която ще направя опит. Намира се в землището на град Сливополе. Нивата е 300 декара, от които 200 ще бъдат напръскани, 100 или 50, в зависимост от стопанина, ще оставим контрола. Обобщена информация за самата нива. Почвата е чернозем. Сидбата е извършена на 9 октомври. Било е влажно по това време. Сортът е Авенил C2. Предшественика е Клиарфил плюс слънчоглед. Пред сидбено са хвърлени 15 кг ДАП. Предстои да бъдат хвърлени още 15 кг нитрат всеки момент, в смисъл в следващите 2 до 3 дена. Като влагозапас от септември до сега има 250 литра, като има също така и 30 см сняг, който се стопи на 4 март. Намирам се на втората локация, на която ще бъде извършен опит. С каква информация разполагам за блока? Почва чернозем, 2 дискования при сеитба. Пшеницата е Авенил C2, предшественика е експрески слънчоглед. Пред сеитбено са вкарани 10 кг МАП. На 13 февруари са вкарани още 20 кг Амидас. Намираме се вече на блока до село Писанец. В момента стопанина тъкмо завършва един съседен блок и ще последва пръскане на нашия продукт заедно с смесен с инсектицид. Продукта, който подбрахме да напръскаме тук на този блок, е гори от гамата Екстрафорс. Това е органоминерален тор и биостимулатор. Целта му е да укрепи, да подхрани и да енергизира растението. Съответно, смятам, че в тази фаза ще е идеален за пшеницата. Вече започна. Малко информация за блока, какво се е случило до тук. На 14 април е приложен хербицид за смесено заплевеняване в комбинация с фунгицид протео и тебуконазол и инсектицид. В момента пръскаме гори заедно с инсектицид. И така, нашия продукт гори вече е напръскан на блока до село Писанец. В момента пътувам към втората локация до град Сливополе, където също днес ще бъде пръснат гори. Останете с мен, ще видим какво се случва там. Вече зареждаме пръскачката за втората локация. Отново продукта е гори. Пръскачката беше заредена с гори и както виждате зад мен, вече пръскането започна. Състоянието на пшеницата е много подобно от на първата, в смисъл в фаза вретенение, начало на вретенение. Здраво растение изглежда. Пшеницата изглежда по този начин, а пък ето как изглеждат и са поставени с пшеницата от другия блок. Денят е 25 юни, температурата е около 38 градуса, жестока жега. Аз пътувам към локацията в Сливополе, защото днес ще предстои жатва на блока. Това, което се случи до тук е, че в май паднаха около 120 литра дъжд, което беше прекрасно за културата, но после се случи нещо доста неприятно, а именно нападение от листни въшки. Трябваше да се действа мигновенно и то с комбинация от инсектициди. Съответно, стопанина го направи и се надявам, че поражение не е имало върху посевите. Жатвата е на път да започне. Ето, машините се подготвят вече.
там, където сме пръскали. И добива е прекрасен. В момента сме на непръсканото. Жътвата на блока почти приключва и това, което може да кажа, че да, разлика има. И разликата е от порядъка на между 40 и 60 кг, средно 50. Мисля, че се заслужава. Ще видим какво е и на другия блок, Писанец, когато дойде жътвата там. Вече съм на блока при село Писанец, жътвата върви. Ще се кача след малко в комбайната, за да видим всъщност има ли, няма ли ефект от биостимулатора. И така, това, което направихме е да оженим поетапно 10, 20, 30 декара от напръсканото. След това по същия начин 10, 20, 30 декара от ненапръсканото. До тук разликата е около 40 кг. 36, 40. Така че да, определено ефект от биостимулатора има. Самия стопанин го потвърди. Можем само да се радваме на това.